Здравейте! Казвам се Асен Маринов, планински водач и музикант. Член съм на Асоциацията Планини и хора, която е професионалното сдружение на планинските водачи в България. И днес ще ви представя ето това разкошно дърво зад мен, вековният чинар в село Гърмен. Вековният заградски чинар, познат и като гърменски чинар, се намира в квартал Заграде на село Гърмен, в близост до град Гоце Делчев. Той е на възраст от 690 години, а до него се намира втори чинар на 300 години. През 1968 година те са обявени за защитени дървета заради възрастта, размерите и красотата си. Думата чинар е с турски произход, а дървото е познато и с други имена – платан, аблен, водоклен и други. Източният платан, Platanus orientalis, разпространен на Балканите, е част от семейство чинарови. В България източният чинар е разпространен в долините на река Места и Струма, средни и източни Родопи, Тракийска низина до 600 метра надморска височина. През 2010 година заградският чинар печели конкурса на фондация Екообщност Дърво с корен, а следващата година второ място в конкурса Европейско дърво на годината. Заградският чинар е висок 25 метра. Диаметърът на основата е над 12 метра. Короната е с диаметър 35 метра и се състои от 8 основни вертикални стебла. Короната има характерен петнист вид, който се получава от отделянето на плоски парчета от нея с различна големина. Обичат влажни местности, песъкливи и каменисти места край реки. Плодът му е във вид на малки орехчета. През дълголетната си история величественото дърво е било пожарявано, окастрено и брулено от ветровете, но въпреки това е в отлично състояние и радва всички преминаващи покрай него. Около чинара е изградена зона за почивка с информационни табла за дървото, а в съседство има и места за хранене. В непосредствена близост са църквата Свети Георги, както и древният римски град Никополисът Нестум, основан през II век от император Траян. Село Гърмен е разположено в югозападна България, в долината на река Места и полите на Родопа планина. То е отлична отправна точка за посещение на различни забележителности в района. Архитектурните резервати Ковачевица, Лещен и Долен, ландшафтно-исторически парк Градище и много други. В селото има хотели и къщи за гости, където да отседнете, а само на 5 минути с автомобил са и минералните води на село Огняново.